Здравейте с Култура БГ на 30 септември. Аз съм Димитър Стоянович. Изключително ми е приятно да посрещна Йордан Караджов, тъй като ни предстои първи концерт на група Сигнал след карантината. Господин Караджов, добро утро, добре дошъл в нашето студио. Това добро са все хубави новини. Разбира се. Много се надявам, че сега ще си говорим и за цялостната ни култура, изкуство и всичко това, което се случва с сцените на България, с вас като виден представител на всички сценични изкуства, но за това след малко. С кого ще ни срещне днес Александър Гюзелева, ще разберем от самата нея. Здравей, Шани. Здравей, Дими. 25 години отбелязва Института за съвременно изкуство с голяма изложба в Националната художествена галерия. Озаглавена 25 години по-късно, 5 теми. Създаден 95-та година, спомняме си тези трудни за създаване на каквото и да било години. Ще се върнем назад в историята, разбира се, с моите събеседници. Ще си говорим и за настоящата 2020 година, която се оказа не по-лесна за изкуството, съвременното изкуство, за всякакви видове изкуства. За това ще си говорим. Точно така. 2020 усеща се като 45-та. Иначе пък се пренасяме в Пловдив, на пряката ни линия. Оттам е Владислав Севов. Здравей, Влади! Здравейте! В Пловдив също не е лесно за изкуствата, но затова пък фестивал Пловдив чете, да речем, се премести от юни през септември, един месец, който много му отива. През септември и октомври продължава фестивала. За него ще ви разкажем повече. Стария град е много гостолюбив в тези есенни дни. С нощи там беше официалното откриване на фестивала. Също там се връчиха и националните литературни награди Христо Геданов. Кои са носителите на наградите, ще разберете след минути. Общо за празника на четенето ще говорим с Божана Апостолова. Прекрасно, благодаря ти, Влади. Традиционно от Варна пък се включваме включваме Албена Александрова, която зорко следи фестивала Златна роза. Здравейте в последния конкурсен ден на 38-я фестивал на българския игрален филм Златна роза. Акцентите от Варна днес. Актьорът Владимир Пенев в емоционален разговор за филма Рая на Данте Дими. Актьорът Иван Юруков в качеството му на режисьор за пълнометражния си дебют До последния каприз. Ще ви информираме и за филмите копродукции с Българската национална телевизия, които участват в конкурсната програма. Гост пред нашата камера ще бъде режисьорът, оператор, сценарист и копродуцент Ивайло Пенчев, който продължава добрата традиция на комедията в българското игрално кино с филма си Като за последно. Само след минути в Култура БГ. Благодаря ти, Албена. А сега започваме нашия разговор с Йордан Караджов. Първи концерт на група Сигнал след карантината. Какво по-хубаво от това? Добре дошъл. Наистина няма по-хубаво от това. Но искам да направя едно уточнение. Първи концерт на Софийска сцена. Да, разбира се. На Софийска сцена. Това е скоба, но важна скоба. Да, точно така. На 3 октомври, след няколко дни, в най-хубавия клуб в България, Joy Station, да се повязват всички тези, които все още не са си закупили билетите. Ръководството на този клуб ни покани да откриеме концертния живот за сезона 2020-2021 година. И сме безкрайно щастливи, защото все пак явно имат доверие в Сигнал, че биха могли да направят нещо хубаво, за да повлечеме крак, както се казва. И те в Сигнал, ако нямат доверие в клуба. Нямам тези претенции, те хората ще го кажат. Но иначе лятото направихме 10 концерта в летни театри. На откритите сцени. Да, летни театри при капацитет 50% от седящи места. Спазвали сме абсолютно всички мерки по отношение на епидемията. И видяхме, че хората на някои места се страхуват да влезат, на някои не се страхуват. Но резултатът беше от гледна точка на душата много добър, много доволни и хората, и ние, така че нещата продължават независимо от каквото и да е епидемия. Каквото и да се случва точно, да. Но все пак на лист уточнението, че това е ваш първи концерт на закрито. Да. Какви са вашите очаквания именно в концерта на закрито, защото е ясно, идва късна есен, зима, пролет и наистина това са едни много
благодарни за артиста по принцип годишни времена, но сега ще са в малко по-особен режим. Безспорно е така, но мисля, че нещата няма да се променят много бързо и много скоро. Ще останат на закрито 30%, които Министерството на здравеопазването позволява. Но артиста и певец и музиканта в един момент много не го интересува това нещо. Той непременно иска да има някой, който да го гледа, на който да му се радва, да му ръкопляска, ако заслужи, разбира се. Да. И въоръжени сме с търпение. Дай Господ да отмине всичко, за да се върнат старите времена, когато дали на открито или на закрито всичко беше пълно догоре и се радвахме на голям успех. Какво показаха тези времена, тези дни, месеци на изолация, особено що се отнася естествено до сценичните изкуства, които ние по традиции в нашото студио и в лични разговори всички се занимаваме повече или по-малко именно с изкуство. Бяха един много голям шок за всички артисти. Така, и неизвестността ужасно много така депресивни състояния и самоанализи предизвика. Депресивни не знам точно, но самоанализи предизвиха наистина. Стоейки си вкъщи, всеки може би от нас, който се занимава с музика или театър или някакво друго изкуство, си е дал някаква сметка, че всичко това, което се случва в момента, молиме се да е временно. И като се позамисли човек, че от хиляди години назад човечеството е страдало от какви ли не други епидемии, надявам се, че и това ще отмине. Равносметката е колкото е добре, толкова и зле по отношение на психиката на един човек. И тогава може би е възможно да изпаднеш в някаква депресия, което е малко силно казано. Но... Да, но как да го кажа по-леко? Така, меланхолия, не, по-добре ли е? По-скоро, да. По-скоро меланхолия. Но тази ситуация по един или друг начин, не знам дали вие сте съгласен, показа и колко крехък е български артист. Защото в света, повече или по-малко говоря за цивилизования свят, разбира се, има подготвени лостове за кризисни ситуации и Успя да реагира доста адекватно спрямо специално свободните артисти, които не са под една или друга форма на държавна служба, докато свободният артист в България, той няма някакви огромни средства, които е заделил именно за такива ситуации. Няма откъде да дойде помощта. Колкото и Министерство на културата да се опита, нали, да създаде някакви възможности или общините за артиста да преодолее тази яма от състояние. Това е така... Зле. Според мен държавата не обърна достатъчно внимание. Още повече е Министерство на културата. И започнаха да прилагат някакви мерки за, как да кажа, да върнат вярата на артиста в държавата. Но според мен се измислиха някакви лостове, които добре ще ви дадеме някакви средства, но пък няма да ви ги дадеме, защото, примерно, който е взимал повече от 200 лева на месец, няма да получи. Или който е пенсионер, какъвто от няколко месеца съм аз. Честито, да, честито. Благодаря. Няма как да станете вие пенсионер, но така да е друга тема. Ако щом си пенсионер, нямаш право да кандидатстваш за тези помощи, за които говорим. Така че според мен държавата не направи... Твърде много недомислици. Тя държавата, специално Министерството на културата, се опита да реагира максимално адекватно спрямо и своите възможности. Но то генерално Министерството на културата е в един ъгъл. Доста тъмен. Най-тъмния, най-бедното министерство, което... То наистина реагира и според това, с което разполагата, няма откъде да ги източи от някой облак, да извлече дъжд, защото го няма облака. Да, аз много се ядосвах на хотелиери, ресторантьори и разни други, които плачеха непрестанно. Ние... И успяха. Успяха. И си казвам, Боже Господи, те се занимават с бизнес, който не е близък до душата на хората. А всъщност при нас се получи огромна дупка и това, което казахте вие за това, че артист и музиканта не са от най-богатите хора в България, за да не се притесняват от задалите обстоятелства.
Така е, за съжаление, бита повече или по-малко при нас се побеждаваш. Да, да, да. А изкуството, доколкото може, но то пък е жилаво и ражда... Жилово и натливо бих казал. И натливо племе, се оказа, нали, представителя на българското изкуство. Включително и за вас, но в крайна сметка ние се връщаме към концерта на Сигнал в София на 3-ти. В Joystation, какво сте подготвили за публиката? Първо искам да кажа, че аз вече го казах, най-хубавия клуб в България. Невероятно осветление, невероятна апаратура. И се получава и невероятна атмосфера от гледна точка на публиката. И сцената е прекрасна, инструментите са невероятни. И какво сме приготвили? Ами също това, което от 42 години сме приготвили за нашите фенове. Да. На 1 юни навършихме 42 години. Когато идват хората на наш концерт, те много добре знаят какво да очакват. Една искреност, една любов към тях. А те пък да изпеят всичките хитове на Сигнал, които знаят. Много по-добре от самите Сигнала. Ми мисля, че всички ги знаем тези хитове и ги пеем, както се казва, без замислене. Без замислене, да. Което е наистина доказателство за това, какво сте направили. Да, така е. Много се надяваме да продължи цялото това удоволствие от срещата си с вас и с група Сигнал. Надявам и още веднъж каним нашите зрители да заповядат на 3-ти в Joystation. Благодаря ви, господин Кънчов, и успех от сърце. Преди да продължим нататък, да видим акценти от културния фиш за днес. Ако някой ви каже, че можете да си играете... Спектакълът «Момо» по романа на Михаел Ендел от днес вече е част от програмата на театъра Зарян. Постановката, режисирана от Веселка Кунчева, разказва за малката героиня от детския роман «Момо», която идва на помощ на приятелите си. Тя разполага с цялото време на света да ги изслуша и да им обясни, че животът е красиво нещо, независимо от страха, задълженията и стреса. Как да запазим себе си, притиснати от сивото ежедневие? И можем ли да си върнем откраднатото време? Отговорите може да потърсите заедно с Момо тази вечер от 19 часа. Фестивалът София Summer Fest е към своя край, но все още има какво да предложи на своята публика. Тази вечер може да гледате филма «Босият император». В него режисьорите Джесика Удуард и Петър Бросенс ни срещат с белгийския крал Николас III, който след като бива прострелян в ухото по време на злощастен инцидент в Сараево, се събужда на хърватски остров Санаториум. Антуражът на краля неуспешно се опитва да го предпази от новините, че неотдавашните сътресения в тяхното кралство са предизвикали разпадането на Европейския съюз. От Виена пристига делегация, която носи сензационната новина, че кралят на Белгия ще стане първият император на Европа. Какво предстои, разберете тази вечер от 18 часа. А от 20 часа и 15 минути може да гледате онлайн документалния филм «Никой не мога да бъда». Това е режисьорският дебют на Денис Българанов, посветен на група ТДК, на песента «Мебели», на приятелите, които по една или друга причина не са около нас, но пазим в съзнанието си. Какво ти остава да направиш, когато всичките ти идоли са мъртви и най-скъпите ти приятели са в чужбина? Вижте отговорите тази вечер. В Култура.бг остава да видите. Наживо от Варна. Акценти от кинофестивала «Златна роза». Литературният фестивал «Пловдив чете» и при кого отидоха наградите Христо Г. Данов. Институтът за съвременно изкуство София отбеляза своята 25 годишнина с изложба. Останете с нас! Обещано нахълтваме към във Варна и къде 38-я фестивал на български игрален филм «Златна роза». Да видим кого успяла да приклещи този път Албена Александрова. Албена. Здравейте отново. В последния конкурсен ден сме от фестивала. Утре вечер двете журита ще кажат кои са най-добрите късометражни и пълнометражни филми. Напрежението расте, очакванията са големи. Прави впечатление, че в конкурсната програма са включени разножанрови като теми филми. От злободневието и проблемите на нашия ден до драмата и трагедията на миналото. Ето някои акценти, които избрахме за вас.
Това са три основни линии. Едната е детската линия, която е свързана с този криминален сюжет. Другата е линията на Даскала, който води философско разследване за мотивите на велик цигуар, който се оттегли от световната сцена и отишъл в малко отдалечено село България да се отдаде на усъвършенстването до перфектност, изпълнението на 24-те каприза на Паганини. И там някъде се случва нашия филм. Аз се занимавам и с рисуване, и с музика, и с театър, и продължавам се занимавам с това. И като че ли взаимно се допълват. А пък киното, като че ли най-много съдържа всички изкуства. Повечето от нас сме дебютанти в този филм. И това е нашата рожба, нашето най-съкровено нещо сега. Един човек на около 60 и няколко години, който късно решава да проследи своето минало, миналото на своите родители, на баща си, на майка си, което минало е свързано с Белене и лагерите там. На тази тема общо взето доста шумно, да не кажа вика, но доста шумно се защитават някои позиции, макар и рядко, но така на висок глас, като този филм, специфичното според мен е това, че той е тих, че той е нежен, че той е внимателен, той не се впуска да търси някакво отмъщение, някакъв реванш, някаква посочване с пръст на нещо. Напротив, даже има, така, това заради което много ми хареса, има съвършенно неочакван обрат в преследването на истината за този баща, загинал в Белене. Рая е името на героинята, представена от Радина Боршош. Тя е внучка на един от важните за моя персонаж хора, един от мъчителите на майка му и един от хората, пратили баща му в Белене. Тя е негова внучка, която той среща съвсем случайно, открива, че съществува, че я има. Отначало тръгва с едни намерения към нея, но това, което това момиче носи като чистота, като надежда, като доброта, го променя по някакъв начин, променя и плановете му за отмъщение, за реванш. Копродукцията с Българската национална телевизия «Сцени от живота на една актриса» ни разказва за живота на една българска актриса, която не е в най-добрия си период. Филмът изглежда обаче като съставен от парчета от други филми. Главната героиня, пресъздадена от Радина Кърджилова, се самоубива, врязвайки се с колата си в бетонна стена на паркинг. Следват въпроси за близките и защо се случи това. Отговорите търси приятелят и млад режисьор в сцени от нейния живот. Е, не всичко е драма и трагедия в този живот. Има и усмивки, има чувство за хумор. Каквото срещаме във филма като за последно. Романтична комедия, чийто съсценарист, режисьор и копродуцент е Ивайло Пенчев, който е наш гост днес. Здравей, Ивайло! Здравейте! Като за последно малко зловещо заглавие за романтична комедия. Защо го избрахте? Това е въпрос, на който зрителите ще трябва да си отговорят сами. Като за последно какво? Като за последно да се влюбиш, като за последно да простиш на приятел, като за последно да се срещнеш с най-близките си, като за последно можеш да скочиш от моста, но можеш и да спасиш човешки живот. Това е въпрос, който зрителите трябва да намерят и да открият във филма. Каква историйка ни разказват твоите герои? Нашите герои разказват една смешно тъжна история. Смешно, защото считам, че всички проблеми, които всеки от нас има, трябва да може да се погледне отстрани, да може да го пречупи през чувство за хумор и даже да се надсмее, гледайки филма, да открие себе си и по този начин да може да преодолее проблемите, които всички нас ежедневно ни съпътстват. Така че това е една смешна история,
и в същото време поставя много важни въпроси. Години наред комедията липсваше от българския киноекран. Обаче ти прояви упорство и продължаваш тази добра традиция на българското кино в комедията на екрана. След Горави старчета, Летовници, сега като за последно. Защо комедията остава твой любим сякаш жанр? Ами аз съм такъв човек. Аз обичам да се смея, да се забавлявам и в същото време да разсъждавам върху сериозни въпроси. И начинът, по който искам да разкажа една история, тя е пречупена през чувството за хумор. Да кажем малко повече за екипа, с който работихте като за последно. Във филма участват прекрасни български актьори. Много от тях те са познати на българския зрител. Филип Аврамов, Васил Банов, Малин Кръстев, Геро, едва ли ще изброя абсолютно. Анастасия Ингелизова, Яна Маринова, Любен Чаталов, Антон Радичев, Стефан Денолюбов. Ще пропусна някой, за което се извинявам, но са наистина великолепни. Китодар Тодоров. Просто великолепни български актьори с много чувство за хумор. И смея да твърда, че българският зрител ще има възможност да ги види в друга светлина. Аз по принцип работя с актьорите и се старая да ги покана за роли, които те не са правили до момента. Така че ще имат възможност да видят нещо по-различно в тяхното изпълнение. От това, което видях, ми се струва, че им се е получило. Добра среща с зрителите. А тази среща с фестивалната публика е днес в фестивалния комплекс. Отправяме поглед и към още едно предложение за фестивалната публика днес в програмата. Филмът «Блаженият», копродукция с Българската национална телевизия, ще бъде показан за първи път пред публика. Ние си казваме довиждане. До следващата ни среща в петък, колеги. Моля ти се, нека мама оздрави. С кого говориш, Боби? С никого. Когато с нов филм се появи режисьорът Станимир Трифонов, вниманието се заостря и очакванията се повишават. Така е и с копродукцията на БНТ «Блаженият» – психологическа любовна драма. Киноразказът ни връща назад във времето, в средата на миналия век. Боби, един млад човек, роден в град Лом, син на аптекар, изживява една непорочна любов, свидетел е на изобретяването на безценно лекарство против туберкулоза, случайно среща по време на Втората световна война бъдещия президент на САЩ Джон Кенеди и всичко това преобразява живота му. При бомбардировките в София обаче той губи разсъдъка си и до края на живота си остава в психиатрия, блаженно таяки надеждата, че един ден, когато умре, ще порасне отново. Отче, благословим. От Златна роза към един друг изключително важен за родния дух фестивал. Снощи в Пловдив се откри литературния фестивал Пловдив чете. С подробностите Владислав Селов. Здравейте от алеята на книгата, едно от основните места на фестивала Пловдив чете. Иначе срещите, премиерите, разговорите се случват на много места из целия град в тази хубава пловдивска есен, която съвсем малко по-витровита стана в последните часове. Божана Апостолова е до мен, човекът, който стои зад фестивала Пловдив чете вече за 18-та поредна година. Здравейте, как се отразява есента на това издание на фестивала? Малко съм замръзнала, стискам си и двете ръце. Но като изключим това, всички условия са добри, нали? Но съм просълзена и с благодарност към пловдивчани, защото в такова време да отидат с нощи на официалното откриване 3000 човека, за мен беше една победа на духа. Истинска победа на духа. Това са хора, които четат, които имат отношение към книгата и за това благодаря и на културата по БНТ, че може да създава душевно състояние
свързано с книгата. Формирането на това душевно състояние през годините със сигурност е и ваша заслуга и на фестивала Пловдив чете, но сега ще погледнем след малко и към откриването на фестивала, за което госпожа Апостолова спомена, но първо да видим кои са наградените с националната литературна награда Христо Гетанов. Наградата за цялостен принос, вече вероятно знаете, получи писателката Здравка Евтимова. Кои са останалите наградени? Нека да видим. Миналогодишната носителка на награда Христо Гедеанов за цялостен принос Теодора Димова и отличената тази година Здравка Евтимова бяха в конкуренция за приза в категорията автор на съвременна българска литература, заедно с Александър Секулов и с Вилия Наса, която спечели с книгата си «Моят шабат». Когато започнах да я пиша тази книга, аз не съм допускала, че ще се хареса на толкова много хора. Тя беше адресирана за моето семейство. Това е една семейна история и по-скоро за моите внуци, които не живеят в България и много малко знаят езика. Наградата за издател на годината получи издателство Просвета. Първото мащабно представяне на поезията на украинския автор Юрий Андрухович донесе награда за превод на Албена Стаменова. За мен това е огромно признание. Първо, разбира се, лично за мен, за големия труд и емоция, която вложих в превеждането на такъв огромен обем от прекрасната поезия на Юрий Андрухович. И второ, разбира се, за това, че един толкова значим в съвременната литературна история на Украина автор, какъвто е Юрий Андрухович, с широко международно признание, и получава шансове за по-широко присъствие на българския културен хоризонт. За детска литература бе отличена Тони Шан. Наградата получи нейната дъщеря, която е и първи читател на книгата «Приказки за страната Е». И страната Е страната на неродените деца. Там, откъдето идваме, където отиваме. И там всъщност едната от главните героини е неродено дете, баба ми, преди да се роди. И тя се играе с дядо ми, който е дете. В категория хуманитаристика спечели Хюсеин Мевсим за поредния си труд за българо-турските културни връзки «Земя пределна». Кирил Златков бе отличен като художник на сборника «Поезия» от Ронсар. Йордан Антов, чиято платформа «Лексикон» заслужи приза за представяне на българската книга, обяви, че подема подписка за пълно отпадане на данък добавена стойност върху книгите на български автори на художествена литература. Българските автори пишат никак не по-лошо от чуждестранните автори. В много случаи даже пишете по-добре. Просто езика ни е малък. Нямаме програма, която да популяризира превода на български книги в чужбина. Ако имаме такава реално работеща програма, която пак не иска много пари, даже никак много, за българската литература ще говори в скоро време с уважение. За регионална библиотека Христо Смирненски в Хасково бе финалната награда в церемонията. Здравка Евтимова, която не присъства, ще получи наградата си допълнително в Министерството на културата. Също с нощи традиционно на откриването на Пловдив чете бяха връчени и наградите Орфей Венец за постижение в съвременната поезия. Виктор Самуилов е новият носител на наградата, както и Златна четка за добро оформление на книга и традиции в това отношение. Люба Халева е носителката. Отново се връщам към Божана Апостолова. Госпожа Апостолова, как бяха избрани и тази годишните носители на тези две престижни награди? Ние имаме едно постоянно жури, което обсъжда всички автори или по-нашумелите, защото издателствата станаха толкова много, че е трудно да кажа, няма да е искрено, че сме чели всички книги. Но имена като Виктор Самуилов, който получи Орфеевия венец, той беше просълзен. На сцената трепереше от вълнение, а е вече на години, които ще се кани да обитава друг свят, не нашия. И той трябваше да получи този поклон. Написал е купчина детски книги, които децата с радост отварят, знаят стихотворенията наизуст. Последната му стихосбирка също с кратки неща, много вълнуваща, много искрена. И
въпреки че аз имам лична слабост, например, към Надежда Радулова, която за мен е страхотен поет, гласувах с всички останали за Вики Самуилов. И снощи, като излязох на сцената, му се поклоних с любов. А Люба Халева е откритие на моя син Манол Пайков. Тя не работи само за него, само за нашето издателство. Още за 3-4 различна е като рисунък от всички останали. Млад човек е, а ние, ако не създаваме, ако не бутаме напред младите хора, няма да имаме литературно бъдеще. Така че и горда, и щастлива съм. Благодаря на моята борса, на Гери, на Яна, на Ива. Виждаш какъв студ е тук. Книгите се разтварят, те обаче замръзнали стоят и чакат. Чакат нови читатели. Подкрепяйте ни и за напред, пловдивчани. Сърдечно благодаря. Успех на фестивала. Пожелаваме на Божана Апостолова и на всички нас. Надяваме се книгите да останат отворени пред нас, не само от вятъра, но и от желанието ни да ги разгръщаме. Преди време ти прочетели две страници. Днес беше надсловът на фестивала. Сега вече призовавам повече страници на ден да се прочитат. Няколко думи. Няма разлика, когато пишеш за деца и възраст. Единствено, което мога да призная, че когато пишеш за деца, съм по-щастлив, по-радостен. А когато пишеш за възрастни, ето като тази последна книга «Аорист», тя е малко по-тъжна книга. Така че дай Боже още да изпитваме и от радостта, и от тъгата. Предполагам, че цялостната ми работа, така си мисля. Нали, едно нещо мисля, че ако не е подкрепено и от и други неща, не може една книга според мене да повлияе, да направи впечатление. То е краткотрайно и според мене надявам се да се дължи на работата ми до сега през годините. Те не са чак толкова много, разбира се, защото аз се занимавам някъде около 6 години, може би, но попаднах на хора, които са много вдъхновяващи. Благодаря на Влади Севов. Видяхме интервюто с Виктор Самуилов и Люба Халева, двамата наградени. Хубаво е, че връзката с Пловдив се разпадна на финала на този разговор. Чухме най-основното. И така, Варна, Пловдив, кино, книги. Сега се връщаме към София. Голяма изложба се открива в Националната художествена галерия. 25 години и 5 теми по-късно. Това е представяне, ретроспективна изложба на Института за съвременно изкуство. За годините на създаване, 95-та, ще си поговорим за историята и за днешното време с Яра Бубнова, Правдолюб Иванов и Калин Сарапионов. Здравейте, добре дошли. Нека да кажа, Яра Бубнова и Правдолюб Иванов от самото начало създатели. Калин Сарапионов се присъединява по-късно. По-настоящем Яра Бубнова, директор на Националната художествена галерия. Но нека да се върнем в началото на разговора към 95-та година. И малко преди това годините, когато се е родила идеята за създаването на Института за съвременно изкуство, време, което зрителите на едно определено поколение помни колко трудно беше за създаването на каквото и да било. И изобщо за прекрачването на границите, за да може българско изкуство да излезе извън България и тук да видим нещо пък от нечие друго изкуство. Разкажете за създаването. Може, Яра, както кажете, вие сте основателите. Да, наистина някак си имам усещане, моето усещане в момента, че когато правихме този институт, нямаше нищо. Това беше ситуацията, в която оказионните обстоятелства вече се разпадат, те губят концепцията, представата за реалността и всички, грубо казано, са недоволни от тях.
Но всичките ние бяхме прекалено невежи, за да знаем по какъв начин да прекрачим в някаква следваща ситуация. И започна се естествено на едни чисто приятелски начала. Тези приятелски начала са свързани с респекта към изкуството, което тези приятели са правили, и с това формиране на общата гледна точка. Един от нейните елементи справедливо казвате, дълга, възможността, и както и сега чух във връзка с панаира в Пловдив, има какво да се покаже от българското изкуство, трябва да се намерят начини и пътищата. И първоначално ние започнахме от това, че участвайки за първи път в голям международен проект Биеналето в Истанбул през 1992 година, което просто звучи някакси безумно, се оказа, че имам огромно количество проблеми като група художници да комуникираме с институции. Ние не знаем как, на кого да се пише, как да се обръщаме. И след участието в това Истанбулско биенале, което беше невероятно успешно за нас, особено за първи път, с кураторския проект на Лъчезар Бояджиев и с участието на Нетко Солаков, Любен Костов и Георги Ружев, решихме, айде, ставаме институция. Ние не искахме реално институция, защото към този момент в културната политика надделяваше усещането, че институциите трябва да умрат и само индивидуалното свободно творчество може да съществува. И така и в 95-та година вече минахме през всичките процедури. За първи път ние наистина едва ли не първата организация, сдружение с нестопанска цел в тази сфера визуално изкуство, което е регистрирано в страната. Коя беше първата изява 95-та година? Истанбулското биенале, на което участвахме аз, Нетко Солаков и Лъчезар Бояджиев. Това е вече куратор. След сформиран, да. Да, всъщност идеята се е родила 92-93 година. Аз тогава съм бил студент, завърших 93-та и 95-та, така, хората, у които се роди тази идея, Яра, Нетко, Лъчезар, ме поканиха да го основем. Наистина беше това да регистрираш сдружение с идеална цел, беше много странно, но... Идеалистично начинание. Да, идеята беше някаква група от хора да се съберат и да правят общо нещо, не само собственици кариери. Да, добре, 25 години по-късно всички растем правилно, неправилно. Надяваме се, че знаем повече след тия 25 години или 30 години, след промените. Не знам дали е точно така, вие ще ми кажете. Но каква е чертата, като слагате днес? Рекапитулацията 25 години по-късно. И всъщност, вие и двамата сте куратори на тази изложба, която може да бъде видяна, заедно с Мартина Йорданова от Националната галерия. 25 години по-късно и 5 теми по-късно. Кои са тези 5 теми? Кои са важните теми за вас? Важните теми са няколко, всъщност 5, но те имат и съответно и подтеми, които някакси ги допълват. Ние миналата година, като подготвихме проекта, седнахме и помислихме върху това какъв реално е приноса на Института за съвременно изкуство през годините. И това даде съответно насоката, по която ние определихме тези така наречени 5 теми. Едната от тях е демократизацията на формата. Всъщност тук става въпрос за преодоляване на конвенционалното, на това, че изкуството тогава, още 90-те години, някакси се определяше по-скоро като съвременното изкуство, като нали, живопис и скулптура, картини и скулптура. И с нас ни интересуваше нали, навлизането на новите форми, на новите медии и въобще кураторския проект и неговата роля, и ролята на куратора в така структурирането на художествения процес. Друга важна тема е изкуството и общественото пространство. Това, че съвременното изкуство трябва да говори на международен език, какво е въобще мястото на българското съвременно изкуство в международния контекст, какви са темите, това до каква степен нали, българското изкуство може да отреагира на важни световни глобални процеси, съответно да промени и местните локални процеси. Друга важна тема е
образованието на теоретично и практично ниво. Това, че въобще този процес трябва да се самоактуализира. Ние се опитвахме през годините, особено и в последните примерно 5-6 години, да правим такава връзка с млади творци, да създаваме условия, в които те да участват, да ги въвличаме в конкретни процеси. Друга важна тема, това е събирането и структурирането, структурното социализиране на архива, понеже институтът разполага с вече голяма база, опит, участие, проекти реализирани, документация. И още едно последно нещо, това е вярата, че съвременното изкуство е културното наследство на бъдещето. Като казахте, само исках да ви попитам, като казахте архив, колко всъщност представения, участие, изложби тук има през тези 20 години в този архив? А ужасно много са. Аз не мога да назова точна бройка. Ние имахме една идея, която, за съжаление, не успяхме да реализираме в изложбата, но се надявам да успеем да реализираме до края на годината. Започнахме да събираме така наречената автобиография под формата на едни табла и с набелязване на основни проекти с снимков материал и кратки текстове, в които институтът е участвал, членове на института са участвали също и се оказа, че ние не успяхме да го направим това нещо, просто защото те са ужасно много, изискват така прецизиране, редакция, вглеждане и подбиране на конкретните неща. Но пък ще бъде дигитализиран целият този архив, достъпен, отворен в една платформа, в която... Защото са много. Те не са само изложби. Те са събития, които са свързани с канене на други хора, с форуми и така нататък. Просто са, наистина, 25 години. То не е малко. В началото на разговора стана дума за комуникацията с институциите преди 25 години. Днес Националната галерия е домакин на тази изложба. Защо? Аз много се радвам, че тази среща се случи. Първо, 25 години наистина е много сериозна биография за една асоциация на автори, което все пак е не институционализирано по смисъл, както ние очакваме. Там акционерни дружества се развиват и прочее. Но 25-те години, които са минали, там откъдето започна Институт за съвременно изкуство, големите институции едва сега настигат този момент, който се е случил толкова отдавна. И всичкото това, което Калин Серапионов спомена, едва сега се опитваме да го правим. Тази демократизация на формата, т.е. художникът има право на експеримент. Музеят трябва да е готов да посрещне експеримента, да го разпознае, да го види, да работи с него. Въпроса за трансграничните взаимоотношения на изкуството. Не е задачата ние непременно да тичаме там. Задачата ние е да сме с всичките останали, които работят по света. Темите, формите, езиците, всичко това по един или друг начин вече притича едно в друго. За големите институции това също е едно предизвикателство и много сериозно. Не става въпрос само за съвременното изкуство, става въпрос въобще как да се представя така, че да те разберат за твоят домашен проблем, да разберат по света. Как да поканеш света при себе си, за да може той да разпознае в тебе равен партньор. Естетически, интелектуално, айде, ако не финансово, да кажем. Всичко това задължително присъства на всички нива в инфраструктурата. Това, от което Институтът за съвременно изкуство започна преди много години и причината да започне, беше липсата на контекст за съвременно изкуство. Както се казваше, никому не бяха нужни тези прояви на тези автори, а някои от тях вече имаха доста сериозен успех и разпознаване извън границите. И тук вътре в страната никой въобще не знаеше, както се казва, как се гледа това нещо. И проблемът с контекста е винаги актуален. Професионалният контекст е нещото, което трябва да е живо. Нали? То трябва някакси да ври. От него трябва да се появяват непременно и задължително някакви малки елементи и те след това формират нещата. А от друга страна, как се оказа тази среща? Тази среща се оказа, защото Институт за съвременно изкуство и неговите куратори са подали към изложбения съвет на Националната галерия документи. И с радост за нас изложбеният съвет одобри проекта. Проектът е подкрепен от столичната програма «Култура».
Ние много често работим с столичната програма «Култура», така че надявам се, че тук отново има тази система на взаимоотношения, която създава плътността на контекста на съвременните прояви. Това е една нормална комуникация между институции, с институциите по-скоро. Без помощта на столична програма «Култура» на столична община, в този мащаб, за да можем да сме в Националната галерия, нямаше как да се, да се случи. За самата изложба още няколко думи, специално подготвени, освен архивите споменати, но и специално за тази изложба подготвени произведения. Има, да, но опитахме се да съберем неща, които са знакови от примерно 97, 98, 94 година има работи, с съвремени или пък с такива, които не са показвани тук. Примерно една от моите неща не е показвана. А да поговорим за 2020 година. Такова беше намерението ми в началото на разговора. Трудни финансово 90-те години. Но сега какво става? Изправени сме пред голяма неизвестност по целия свят във връзка с кризата с COVID-19. Какво предстои според вас от тук нататък? За изкуството много трудна година. По целия свят. Ние също го усетихме, защото нашия проект претърпя, разбира се, сериозна трансформация от първоначалната идея. И на практика тя се отрази в това, което в момента сме изложили. Ние бяхме измислили един така малък отворена покана за кураторски проект. Имахме няколко кандидата, избрахме съответно проект, който ни допадна и ни хареса, но тогава настъпи пандемията и ние не успяхме да го комуникираме достатъчно добре, не успяхме да по-скоро кураторите не успяха да поръдат изследване върху това нещо и в един момент, лятото, когато пандемията извременното положение отпадна, се оказа, че ние просто нямаме време да го направим и трябваше да превключим веднага в един друг формат. И аз мисля, че това, което предстои, то е някакси зададено, значи трябва да се взимат много бързо решения, трябва да се... Има преди не точно организационни, дори творчески такива, да се съобразяваме с обстоятелствата, такива каквито са, и да сме представени пред някаква неизвестност, която може да се окаже пък достатъчно интересен стимул за реализиране на нови идеи и творчески проекти. Какво става извън границите на България? Примерно, кажете за Венецианското биенале. Със сигурност вие следите и какви планове правят и други големи галерии по света и в Европа. Справедливо отбелязахте, че ясно е, че нищо не е ясно и че изцяло всичко е непредсказуемо. Аз честно казано смятам, че има една много специфична тенденция. Тя не е очевидна, но тя е тенденция. Намаляването на предметното и пазарното в съвременното изкуство. Пандемията, която отряза толкова много от навиците ни на пътувания, изпращания, получавания, трети лица, генериране на някакви продукти на друго място, изведнъж се оказва, че това е невъзможно или много сложно, или много дълго. Тоест трябва да се отказваш от това нещо. И аз в известен смисъл с оптимизъм гледам на възраждането на концептуалното в изкуството като цяло. Превалирането на идеята над продукта. До сега ние много искахме всичко нещо, което виждаме, да бъде добре опаковано и нали, смисъла да бъде привлекателна форма да притежава. Може би в момента смислите са по-актуални, отколкото само привлекателната форма. Предполагам, че ще засегнат всичките търговци на изкуството в момента, но ми се струва, че това би било стимул. Защото напоследък, като споменахте и Венецианското биенале, което вече се планира, макар че още нищо не е ясно, за май следващата година, вместо май тази година. Основният призив, грубо казано, айде по-скромно да не влачим нещото, в което влагаме гигантски пари в транспорта, замърсявайки околната среда, караме хората да посещават и да рискуват нали, затворени пространства с множество разни обекти. Айде да пробваме някаква по-специфична частота на говорене за естетическите идеи и способността на хората да творят. Така че може би има
някаква перспектива по-позитивна. Добре, тук трябва да сложим край на този разговор. Ще поживеем, ще видим, надявам се, и ще има, може би, и позитивни полуки от всичко това, което се, както вие казахте, засмислите. Много ви благодаря. Нека да кажа, че изложбата може да бъде видяна и посетена до 29 ноември. Благодаря ви много. А сега продължаваме с Русенската опера. Русенската опера, която пострада, покрива на Русенската опера, пострада по време на пожар. Започнаха вече ремонтни действия, но операта играе на други сцени в града. Именно на сцената на доходното здание предстои премиерата на операта Джани Скики. Нека да видим повече. Нова сцена и нова версия на спектакъла предлагат на зрителите от Държавната опера в Русе. Те ще видят една театрална постановка в драматургичното представяне на образите. Затова не случайно задачата е поверена на румънската театрална режисьорка Михаела Панайнте. Реших да направя Джани Скики, защото самата опера е театър. И всички персонажи са театрални. Сценографията също не е типична за една опера. Тя е решена като театрална инсталация. Когато Пучини прави тази опера и композира, оркестъра коментира това, което става горе на сцената. И по този начин се постигат всички персонажи. Това дава начало на нов тип драматургия. Затова и музиката му звучи модерно за онези времена. За Димитър Косев това е първият спектакъл като главен диригент на Русенската опера и дебют на произведение от Пучини. Театъра и реалността са на сцената. Няма никаква бутафория, няма никакви изкуствени движения, няма никакъв измислен изкуствен смях. Въпреки че за четвърти път ще влезе в образа на Джани Скики, носителят на Кристална лира от 2007 за тази роля Добромир Момеков определя произведението като много трудно в ритмически и музикален аспект. Голямо предизвикателство с тази смяна на гласовете, където трябва да пееш и с оперен глас, който нормално и трябва да имитираш много възрастен човек. Самата опера изисква от изпълнителите да бъдат и артисти, затова в продължение на месец асистент-диригента Давид Хорцингер от Австрия работи персонално с всеки един от солистите. Създадохме едно малко бисерче и най-хубавото е, че след тежката работа дойде вече удоволствието, когато започнахме да виждаме как всичко се получава и което те продължава да те нахъсва още и още, за да направим вече финалната картинка. Страшно се забавляваме на сцената и съм сигурен, че хората ще го усетят и няма въобще да разберат колко е трудно това, което правим. А ако някой все още не е ходил на опера, то Джани Скики е изключително подходящо заглавие за първа среща с това великолепно изкуство, убедени са от Държавната опера в Русе. А пък тази вечер Академичният симфоничен оркестър на Националната музикална академия подготвя за публиката концерт, който включва Антонин Дворжак и Лудвиг ван Бетовен. Часът е 6, както обикновено. Здравейте! Борис Тодоров ще бъде диригент на Академичния симфоничен оркестър, а негов солист ще бъде Момчил Пандев. Ще чуете произведения от Лудвиг ван Бетовен и Антонин Дворжак. Аз съм Момчил Пандев и съм трети курс в класа на доктор Атанас Кръстев. Този концерт общо взето е нещо като мечта за всеки един челист и всеки иска да го свири с оркестър, което много съм благодарен на Академичен симфоничен оркестър, че имам отново възможността да свира с тях и да избъдна тази мечта. Симфония номер 5, до минор, опус 67, от Лудвиг ван Бетовен, е написана в периода между 1804 и 1808 година. По това време премиерата й се е състояла в театър Андервин в Виена. Тя е една от най-известните симфонии за всички времена.
Приема се, че премиерата ѝ е била посрещната с такава голяма радост, че аплодисментите са продължили повече от 10 минути. По това време писателят Ета Хофман казва, че това е едно от най-важните музикални произведения, писано някога в историята на музиката. Симфонията оказва изключително голямо влияние върху композиторите, творили по-късно, започвайки от Брамс, Брукнер, Малер, Чайковски, Шостакович. Не случайно британското радио използва акордите от началото на симфонията с запомнящото се ти-ти-ти-та, като звук, който показва началото на всички по-важни емисии на радиото по време на войната. Също така, по това време решават този звук да бъде изпълнен от тимпани. Този запазен знак за BBC се ползва много и после, след периода на Втората световна война, когато всичко вече е било решено, както политически, така и икономически за Европа. Посещението... Това беше културния порцион за днешния ден. Гледайте ни утре в 11, а сега останете с новините на Българската национална телевизия.